когато хората считат, че нещо се прави на тъмно, това е много неприятно като цяло за хората, които взимат решение. Защото ние хем се опитваме да решим един проблем, който е за гражданите и да направим нещо, което следващите години да така да не се налага да се вдига такса смет, да не се налага да правим инвестиции за сметка на бюджета на общината и в същото време пък някой те обвинява в нещо, в което дори не можеш да го сънуваш, че се е случило.